Два медала с щафетите на Франция на европейското в Рим 22-а. Спомняте си този турнир във Форо Италико преди 18 месеца. Но сега печели и първи индивидуален медал от голямо първенство за себе си. Още един финал. 100 брус за жени. Споменахме ви, че вчера в полуфиналите имаше българска представителка и това беше Диана Петкова. Тя завърши 10-та. Първата пловкиня, която излиза за този финал, е Имуджен Кларк с време в рамките на 1 минута и 5 секунди. Подобри с почти секунда резултата си от вчера сутринта, много силно вечерно плуване за британката. Европейската шампионка в дисциплината от Казан 21, Мартина Караро с 7 време с 1:05:28. Тя е двукратна европейска шампионка. Сега гони трето поредно злато, но конкуренцията е солидна тук в тази дисциплина. С 6-то време Клара Рибак Андерсен от Дания, 1:05:27 в седми коридор. Представителката на Словакия Андрея Подманикова, 1:04:85, първата състезателка от четирите, която видяхме под границата от 1:05. Още една италянка, едни от най-големите таланти на световното плуване изобщо, Бенедета Пилато, родена през 2005-та в Таранто, Италия, 1:04:45 в шести коридор. Софи Хансон, 1:04:07, с третото най-бързо време след полуфиналите. Тя застава в трети коридор. Преди малко видяхме шведска победа. Хансон също ще се стреми към медал. Европейската вице-шампионка от предишното издание на надпреварата е Нели Ефимова. В много силна форма се намира естонката. 1:04:03 в пети коридор. И Тес Холтен от Нидерландия с 1:04:02. Най-бързата от вчерашните полуфинали в средния четвърти коридор е 23 годишната Схолтен. Трети пореден финал за тази сесия, 100 бруст за жени. И тук липсва световната рекордьорка и наскоро завърналата се Рута Милотите в половният свят. Тя бе с наказание за 2 години за пропускане на 3 допинг теста. Беше споменава, че си беше взела почивка от плуването и не е успяла да уведоми допинг контрола за неотсъствието, за отсъствието си на подаденото място за допинг. Тя държи всички рекорди. Тя държи всички рекорди. В тази дисциплина на малък басейн. Световния рекорд за девойки и рекорда на европейските първенства в малък басейн. Четири дължини от по 25 метра. Първите три с най-добрите времена с Холтен, Ефимова и Хансон. Забележете, разделени от 500-ни преди влизането в този финал, така че конкуренцията за златото ще бъде наистина свирепа. Бенедета Пилато обаче, макар и по-обраните си плувания вчера, със сигурност има амбицията да добави първи златен медал в своя личен музей на 100 брус, след като има два такива на 50 на предишни издания на европейски първенства в малък басейн. Обърна първа на първите 25, обръща първа и след преполовяването на дистанцията с 26-стотни под рекорда на мейлотите на шампионатите на европейски първенства в малък басейн. Много силно тръгна Пилато и докосва тази линия на рекорда на европейските шампионати отново. Води с солиден аванс пред втората Ефимова. Трета е Хансон. Тук опитва да ускори Енели Ефимова. Линията се отдалечи. Пилато прави всичко възможно да задържи златото. Но каква атака на Ефимова в пети коридор? Злато за естонката. 1:03:21. Пилато не издържа на тази атака на последната дължина. 16-годишната Енели Ефимова градира представенето си от миналото първенство, където взе сребро. Ето че сега взима първи златен медал от подобен форум за себе си. Още в ранна тинейджърска възраст. 1:03:21. Нов рекорд на Естония и разбира се ново лично за нея. Можем да кажем, че просто това не е било от страна на пилота едно разумно тръгване, преценено тръгване и последните 25 метра тази скорост, която тя успя да разви през първите 50 метра и костваше много. Тя винаги имала тази скорост да тръгва бързо, като световна рекордьорка за юноши на 50 метра брус. Е нормално за нея да има скорост, просто тази втора част от дисциплината коства повече тренировки от просто една скорост. Тя
все пак взима първи медал от европейско в малък басейн от тази дисциплина. На 100 нямаше такъв, но той не е златен, а тя едва ли е доволна от това. На последните два еврошампионата Пилато взе златен медал в Глазго.